Аз бях несвободна жена. Заминавах от тук, от хората, от града. Пак се завръщах. Взирах се в пукнатините на въздуха, през които да изтъка и се слея с вселенския дух. В голямата къща на своите сънища топлях с дъха си стените, а денем оковите, с които другите бяха привиквали, разезвяваха в коченените ми ръце. Животът ми пускаше корени в смъртоносната пръст и стеблото му се огъваше все по-бледо. Живот, никоя смъртна не може да те обича така. Аз бях красива жена. В огледалата на възхитените мъжки погледи, устни, ръце, не намирах свободата из себе си. Вървях към него. Другата беше жива. А върху купчината пръст очите му ухаяха на печал и разговаряха с очите й. Толкова беше вглъбен в скръпта си, че моята любов дори не го нарани. Любов. Никоя смъртна не може да те обича така. Аз бях самотна жена.